Следващия модул, с който ще ви запознаем, е редакция на продукти. Чрез него може да добавяте или редактирате продуктите, които продавате. Той е обвързан с модул каса и модул доставки. И всички промени, които направите в модул редакция на продукти, ще бъдат отразени съответно и в другите два. След като отворите модула, в лявата част на екрана се визуализират всички добавени продукти. Системата предлага поле за търсене за по-лесен достъп до даден продукт, както и филтриране по категория и марка. Ако искате да направите промяна върху даден продукт, трябва просто да го маркирате, да нанесете необходимата корекция в дясната част на екрана и да съхраните промените чрез натискане на бутона Запази. Добавянето на нов артикул става чрез натискането на бутона Нов продукт, след което трябва да попълните формата вдясно и за запис да натиснете бутона Запази. Една от интересните функции, на която искам да обърна внимание, е опцията за сигнализиране. За всеки продукт може да дефинирате стойност и ако количествата паднат под нея, системата ще ви уведоми, че количествата намаляват.